И здравейте хора, вие сте на канала Нико Ник и днес ние ще играем Brawl Stars, както обикновено, и ще вдигаме, както обещах, Финкс на 600 кубки. Ето, тук е Финкс, ето. Ще го вдигна на 600 купи в този епизод. Да започваме. И сега вече ще почваме и първата игра съответно. Също искам да ви питам вас, моите зрители, дали ви харесва това интро, което съм си направил. Защото аз си го направих сам, без никаква помощ. То не е най-доброто, но нали пак става. Той е Otis мастър, с който въобще не е лесно в сегашния ранкет. А пък ето какво прави. Да. Ето какво прави той. Добре, от тук да се махам, а той да си... да. Аз сега много не искам да си губя уинстрика, защото той е 11 и не е малко. Давай, Otis. Да. И си загубих уинстрика. Otis е много умен. Уинстрик 11 и да го загубя така. Искам сега да изчакам, да видя какъв е бил този Otis. Когато се появи играта, ще се върна. Ето, играта е, че се появи. Да видим какъв е бил този Otis. 64 000 купи в момента Legendary League и 31 000 поинта рекордите. Да. No time to explain. Това е доста труден тайтъл. Ето тук са го и ранговете. Да. И така. Ще се върна при вас на последната игра до 600 купи. И също докато готвах, въпнах Beginner Finks, който сега ще взема. Да видим какво ще се падне на старта. Забравих да ви кажа да поставите лайк и да се абонирате за канала, за да пускам още повече такива подобни видеа. Да видим сега какво ще се падне. Епик и Пинч. А не, даже спрейче на Оли. Доста добро спрейче даже, според мен. До сега съм апнал 582 купи, още 2 игри и съм 600 купи. Получих стар дроп от Brawl Pass. Да видим какво от него ще се падне. Рер. Нищо интересно така да се каже. И сега може дори да започваме и последната игра до 600 купи фикс. Ще ускоря това. Ще ускоря играта. Вие може да си я гледате или да пропуснете. Аз ще я ускоря. И поради третото място в тази игра, която беше последната до 600 купи, ще трябва да изиграем още една игра, която трябва да сме поне на второ.
лесно да глътнем. Пак ще ускоря играта и вие може да си я изгледате, ако искате. И ето ги и нашите дългоочаквани 600 копии на Wings. Даже квестче за Brawl Pass се изпълних. И ако желаете още подобни видеа, абонирайте се и поставете лайкове. Вие бяхте на канала Нико Ник. До нови срещи!